вместо да се поинтересуват за обективностите, примерно около COVID-19, те се увличат по някакви химерни там идеи за конспирации. Сега не може всички да сме учени и да ходим да четем, нали, научни изследвания за примерно различните ваксини, които излизат, грубо казано, на пазара. Ако щеш, даже това, което наблюдаваме напоследък, че много силно хората, реално без почти никакви аргументи, нали, отричат вакцинирането само по себе си, това, което стои отзад, всъщност е елементарното човешко недоверие към една власт, която непрекъснато ги тъпче. Тоест теориите за конспирациите по някакъв начин на този етап възпрепятстват действането. Да, и да. По този начин крепят среда. Но аз подозирам, че в една по-раздвижена или по-революционна, ако щеш, както ние наричаме, ситуация, може да се окаже, че не е така. Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans. Здравейте, отново сте с поредното предаване на Радио Ера. Пред микрофона сме Златко и Явор. Здравейте. И днес ще говорим за теориите за конспирациите. Основно по две причини. Едната е отношението между теорията, т.е. различните теории за конспирациите и властта като явление и държавата като еманация на властта. А другата причина е, че като че ли в последните години се създава все повече и повече почва за развитието на такива теории. Те стават все по-значими. И това не е случайно. Има чисто обективни условия, които са дори на страната, дори извън обществото, които водят натам. Защо теориите за конспирации са свързани с въпроса за властта и държавата? Трябва да кажа, че освен че, нали, сме се подковали за това предаване, смисъл подготвихме малко материал, и специално аз имам доста наблюдения върху различни хора, които разпространяват и вярват в такива теории. И мисля, че има едно здраво зрънце, което стои в основата на това явление, и то е недоверието към властта. Дори ако погледи в миналото, защото тия теории не са вчерашни, първата теория, за която аз се сещам, е теорията за това, че християните са подпалили Рим от времето на Нерон. Нали, това е преди 2000 години почти. Дори от тогава насам, като че ли с демократизирането, грубо казвам, на обществото, такива теории стават все по-популярни. Може би защото, особено в модерните времена, вече с развитието на капитализма и на модерната представителна демокрация, по-точно на концепцията за модерната представителна демокрация, идеята, че властта има нужда от някаква конспирация, за да управлява хората, че тя не може да си позволи да го прави публично, става все по-популярна. И това, според мен, нали, е единия голям мотив, който движи тия теории да стават все популярни. На хората им е все по-трудно да си обясняват, нали, как работят механизмите на обществото, защото те стават все по-сложни. И понякога е много изкусително някакси да вземеш, да опростиш нещата и да кажеш, абе, там има, нали, някакъв минимален брой хора, които просто са се наговорили помежду си и всичко, което се случва, е плод на този заговор, и да игнорираш, нали, огромно множество други фактори, които всъщност също влияят на нещата. Тоест, ти казваш, че реално може би лостовете на властта стават все по-сложни посредствени, но хората не могат до край да си обяснят как работи това, и поради тази причина опростяват нещата и търсят конкретен виновник. Даже аз бих казал нещо малко по-конкретно, и то е, че хората нямат доверие във властта. Оттам, нали, това е основният мотив. И не само, че нямат доверие, но те от друга страна имат претенции към нея, че тя трябва да ги управлява добре. Това също е модерно очакване. То идва от времената, когато държавата, т.е. голямата власт, нали, тя държавата е еманацията на универсалната власт, пусната, ако щеш, от божественото. Нали, тя е производство на Бог, нали, в нашата цивилизация, така изглежда. Държавата, която управлява хората, обикновено, даже не обикновено, а по правило, така че да облагодетелства една много малка част от обществото,
тя все повече се оправдава с това, че се грижи за тях. Хората го усещат, че не е така. Те усещат, че тя не се грижи за тях. Но им е трудно да отрекат държавата сама по себе си. Затова казват, нали, не е проблема в самата държавна иерархия, в това, че нали, нашето общество е кофти организирано, че малцина управляват мнозина. Проблема е, че тия малцина са зли и понеже са зли, са направили един грозен заговор, нали, според който те ни тъпчат по един или друг начин, вместо да ни управляват така, както е за наше добро. В този смисъл, наистина, до голяма степен, теориите за конспирацията започват да приличат на някаква приказка или даже как тип по-точно се изрази на комикс. Нали, от една страна има едни злодеи, които, нали, ни управляват с железен умрук. От друга страна, някакси, по някакъв начин трябва да има един супергерой, примерно както Доналд Тръмп беше в такава роля за много хора напоследък, може би още за малко хора още е. Има един супергерой, който всъщност просто ще дойде и ще оправи, нали, държавата да работи така, както ние имаме нужда. Не отклоняват ли теориите за конспирациите тогава погледа от истинските причини за проблемите в живота на хората? Ами, сигурно, виж, всяка теория, така или иначе, ако погледнем научно, всяка теория, дори когато е, ако ще е чисто научно изследване, т.е. научно обоснована, тя не може да реално да разкрие истинските причини, каквото и да значи това. Смисъл... Да, но оказва се, че теориите за конспирацията са, показват, че на хората им е по-лесно да повярват в някакъв световен заговор, отколкото да се опитат да потърсят информация за истинските причини за конкретен проблем. Вместо да се поинтересуват за обективностите, примерно около COVID-19, те се увличат по някакви химерни там идеи за конспирации. Виж сега, трябва да... Защо? Както ти обичаш да казваш, това е човешко. Нали, трябва да го приемем сега, не може всички да сме учени и да ходим да четем, нали, научни изследвания за примерно различните ваксини, които излизат, грубо казано, на пазар. Ако щеш, даже нали, това, което наблюдаваме напоследък, че много силно хората, реално без почти никакви аргументи, нали, отричат вакцинирането само по себе си, това, което стои отзад, всъщност е елементарното човешко недоверие към една власт, която непрекъснато ги тъпче, която по принцип нищо добро не прави за тях. При това положение няма нужда ти да си гений, нали, или да си учен, за да си убеден, че тая власт пак не прави нищо добро за тебе, когато ти предлага на всичко отгоре безплатно да си сложиш ваксина. Добре, значи, ако правилно те разбирам, в теориите за конспирацията има нещо здраво, има и нещо нездраво. Именно, колко да. Колко е едното и колко другото, можем ли да преценяваме или не можем някакси да с една мярка да теглим всички теории за конспирацията? Аз не съм привърженик на количествените така оценки обикновено, защото ако щеш, всъщност те са относителни. Смисъл, колко е едното, колко е другото, може би много зависи от това в какъв контекст ги разглеждаме нещата, какво точно искаме, кое наричаме добро, кое наричаме зло, кое наричаме вредно и полезно в случая. Но за мен няма съмнение, че на този етап поне, и това пак казваме чисто лично наблюдение, нали? И не само мое наблюдение, аз съм го слушал от хора, които са били дългогодишни привърженици на тия теории, развивали са ги и така нататък, и в един момент следвали са ми казали, ебе, то, нали, когато влезеш достатъчно дълбоко, просто си даваш сметка, че нищо не може да се направи, нали? Защото световният заговор владее всичко. Тоест теориите за конспирациите по някакъв начин на този етап препятстват действането, да, и по този начин крепят реда. Но аз подозирам, че в една по-раздвижена или по-революционна, ако щеш, както ние наричаме, ситуация, може да се окаже, че не е така. И всъщност, сигурно ако се върнем назад в годините на така популярните революции, като руската, например, нищо чудно да се окаже, че една част от огромното множество теории, които се разпространявали тогава, една част от тях всъщност са подкрепяли по-радикалните действия на масите. Сега, нали, много е трудно да се говори така. Аз мога да дам примери за обратното нещо. Пълно е в историята с примери, когато теориите за конспирацията всъщност не просто подкрепят статуквото и властта,
те са съзнателно раздухвани от статуквото и властта. Първия пример, нали, с първата теория, която давах за Нерон, там е очевидно, нали, Нерон е през цялото време, т.е. оправдал е преследванията срещу християните с това, че те запалили Рим. В същото време обаче е възникнала друга теория, която също е популярна, т.е. била е популярна на времето и е стигнала до наши дни, че всъщност Нерон е запалил Рим, за да си разчисти там някакво място за неговите мегаломанските строежи и истории и е използвал християните просто като жертвено агне, нали, някой, който да бъде обвинен. Нищо чудно, в Руската революция се са разпространявали същи теории, примерно по адрес на Распутин, нали, на царското семейство и така нататък. Сигурно има и куп други, но аз просто не съм се ровил. Мисълта ми е, че точно защото има някакво здраво зрънце в тия неща, нали, и то е, пак казвам, елементарното човешко недоверие към властта, която е доказала, че няма всъщност причина да се доверяваш. Точно по тази причина подозирам, че в някакъв момент някои теории могат да бъдат наистина полезни по отношение на революцията. Може да, обаче, ако хората тръгнат да действат, тогава няма ли опасност да действат срещу грешния враг? И има опасност, разбира се. Пак Руската революция е пълна с клонета срещу евреите тогава. И то, как да ти кажа, нали, всеки се носи там вече, когато излезеш, отидеш, нали, да убиеш съседа си просто защото бил евреин, или го набиеш, или го изгониш там по някакви такива причини, защото вярваш, че някакви други евреи или там негови родини, ако щеш, нали, управляват света и са смазали Русия, примерно. Това си е твоя лична отговорност, нали. В крайна краища всеки се избира точно в каква конспирация да вярва, ако щеш. И все пак мен повече по-настоящем теориите за конспирацията ми приличат на комикс. Тая асоциация ми дойде от мисълта, че някак теориите за конспирацията, също както в комикса, са някакъв начин хората да действат на страната на думите. Разбираш ли, няма... Всъщност да не действат. Да, всъщност да няма реално действие. Те отиват, преживяват, радват се, вълнуват се, обвиняват някой, изливат яда си, цъкат, четат, но някакси всъщност остават неактивни. Може би такива, точно такива теории са популярни, ако щеш такива комикси, каквито в момента хората предпочитат да четат. Или такива теории, каквито хората предпочитат да вярват. Може би, примерно след, да кажем, 10 години, когато хората искат да намерят повод да действат, тогава може би ще се намерят по-подходящи, по-различни комикси. Добре. Защо продължават хората да очакват добри неща от държавата? Как си обясняваш това нещо ти? Ами, причината е, че цялото общество нашето, то вече е извън въпроса за теориите за конспирацията, нали? Но нека да отговорим така и така сме го задали. Причината е, че цялото ни общество е организирано през държавната власт. Няма нищо организирано помежду ни, което държавата да ни контролира по един или друг начин. Ако щеш една корпорация, които, нали, корпорациите ги обвиняват в това, че владеят света и така нататък, една корпорация, ако щеш, също е контролирана и организирана според законите на държавата. Нали, много често собственици на корпорацията могат да отидат да си платят, много често те са политици, много често са изнудват политиците, ако щеш, нали, и всъщност държавата е подчинена на корпорацията. Но начинът на организиране на корпорацията, гаранцията, че тя ще функционира точно по този начин, идва от държавата и от държавната власт. И при това положение, когато всяко нещо около тебе, нали, е подчинено на държавата, съвсем естествено е ти да си вярваш, че хубавите неща, нали, идват от нея, лошите неща пак идват от нея, но там вече почваш да търсиш някакво оправдание. Според мен хората дори не могат да си дадат сметка, нали, че държавата всъщност е нещо отделно от обществото. Разбираш ли, огромната част от хората, може би по-малката част от нашите слушатели, но със сигурност по-голямата част от хората в обществото, не могат да направят това разграничение. Оттам нататък те, когато имат, нали, когато се сложат надежди в държавата, когато чакат там супергероя да дойде, то е като единственото им спасение, разбираш ли, смисъл. Ако тая държава не успеем да я оправим, тогава ние нямаме никакво бъдеще. Така им изглежда на тях.
нали, хаос и анархия, както казват хората. Защо мислиш, че някой ден нещата могат да се променят по отношение на бездействието? Ами защото няма да е за първи, няма да е за втори път. В смисъл, според мен, ако щеш в нашето общество, т.е. в западния свят, грубо казвам, битува още, нали, вярването, че така наречената, на английски е welfare state, на български, но още взето тая загрижената държава, която, нали, се грижи за работещите, ако щеш за мнозинството от хората, може да се върне обратно и да продължава да се грижи за нас, грубо казвам. В този смисъл, в момента някакси посоките са консервативни на хората. В смисъл, на тях им се иска, ако може да не се променят, т.е. ако може нещата да се върнат обратно, се върнат, в много отношения, да. Но ако не могат да се върнат, поне да не се променят. В историята е пълно с такива моменти. Преди всяка революция е имала такъв момент, когато си още надеждите не са пригорели. Подозирам обаче, поне като гледам, нали, как се движи така нашата цивилизация, нали, подозирам, че този момент постепенно започва да отминава и в един момент хората вече ще загубят тая надежда за това, че нещата ще се върнат обратно или че няма да се променят. И когато стане ясно, че вече някаква промяна ще има, даже то не е до трябва да има, то ще има някаква промяна и там въпросът е вече да се избере каква промяна, тогава може да се окаже, нали, че теориите за конспирацията, нали, по отношение на организирането на обществото, може вече да се променят, в смисъл други теории да станат по-популярни, просто защото хората някак си, нали, ще имат други представи, ако щеш, нали, за това, или други нужди. Много е интересна теория, чисто, темата, чисто психологически може да се говори много. Това, което още ми се искаше да кажем, нали, може би последният така акцент, който искам да сложим, е за това как се развивали в историята. Значи аз казах, поне когато ние тръгнахме да преглеждаме темата по-отблизо, ми се струва, че с, нали, теории за конспирация стават рязко по-популярни, когато идва идеята за демокрацията, навлиза в така общественото развитие и в представите на хората за това как трябва да функционира обществото. Т.е. те са буквално модерно произведение, ако щеш. И с навлизането пък на интернет, нали, се засилват средствата за разпространение на такива теории. Ако преди, примерно 30 години, една такава теория трябваше да бъде написана на книга, разпространявана на хартия и тогава някой, ако иска да си покаже по-начетен, нали, идваше при тебе и казваше, е, ти пък аз знаеш каква книга четах, а пък ако някой иска да продължи да я разпространява, нали, чисто така фактологично и хартия, но трябва да отиде да намери тази книга, да направи някакъв сам издат и т.н. Сега е неимоверно по-лесно да се разпространяват такива теории. И подозирам, че те ще играят, и то не съм само аз, ние можем да го видим тук с последните политически развития, нали, в щатите, че ако щеше у нас, те ще играят все по-сериозна роля в развитието на политическия процес, поне на този етап. Но след, когато дойде революционна ситуация и революционно време, нищо чудно да играят роля в развитието на революционния процес. Ако трябва да кажем 2-3 финални думи, те са, надяваме се, че темата ви е била интересна и много ни се иска да реагирате по някакъв начин, особено ако имате въпроси и някакви предложения как да я развием по-нататък, ние бихме се радвали да опитаме.